Условието е следното. Отново на зигзаг, но този път с двата крака скачате в обръчите, 3 пъти се завъртате около конусите и веднъж скачате на въже. Демонстрантът. Емо. Емо. Давай. Двата крака. Така. Отиваш към... Не. Няма топа това. Така. Така може също 3 пъти. 3 пъти се въртиш. И веднъж скачаш. Браво! Ръкопляскания за Емо, разкошно. Разкошна демонстрация направи. 3 пъти се въртиш около конуса. Ще се справите? Той показа, да, с подскоки. Заешката. От обръчите към тези конуси, заешката 3 пъти. 3 пъти зайци. Така. Гледате ме след свирка, след сигнал, тръгвате. Дай, тренира. Веднъж. Консултантите, добре. Беги консултант. Давай, Мони. Айде. Софи! Браво! Стига толкова! Тичай! Внимателно консултант. Подскачаш, момиченце, подскачай. Давай, веднъж. Айде, Рали. Давай, само веднъж. Бам и си готова. Криси! Безкачай, ще го голим, бе. Много изпълнително дете. Сига долу. Давай, бягай! Бързо! Вечерим! Айде! Няма да се отказвате. И така, след продължителна борба, на първо място са Тур 5000